ЦИК изтегли номерата на партиите и коалициите в бюлетината за гласуване на местния вот на 29 октомври. Регистрирани са общо 58 партии и 9 коалиции, а номерата, с които кандидатите ще се яват на вота, бе изтеглен чрез жребий, който беше публичен и излъчен онлайн. На него имаха право да присъстват и представители на партии и коалиции, регистрирани за участие в изборите. Жребият определи на първа позиция БСП. С номер 7 е ГЕРБ. Български възход са под номер 20, а Има такъв народ 21. Номер 28 е Левицата. Възраждане са под номер 42. ДПС е с номер 57, а ППДБ е с номер 66. 66.